края на света. Ако не вярвате, това е гледката от прозореца ми. И тъй като наблизо няма никаква цивилизация, а навън е гати студа, трябва ще си поръчваме храна от Glovo. И не, това не е спонсорирано, пак казвам, но Glovo. Виждам, че за моя район най-ефтино ми излиза да се пазарува от Фантастико, така че ще изберем Фантастико. Добре, нека да си вземем едни ябълки. Ще ги добавим за 2,50, супер. Ще взема едни портокали, защото са супер намалени, само 1,50, така че ще го преживеем. Био домати ли? Мале, ужас, много скъпи тия домати, бе. Тези домати, розови, да. Краставиците са 6,60. Тази 100 грама шунка за 4,70. Ето ги, това са моите лаваши, тези обичам да си вземам, защото са по 8 броя. Добре, ще си вземем един ето такъв снакс. Добре, значи продуктите са ми 24,60, доставката ми е 1,99, услугите ми са 1,21 и така сумата става 27,81. 30 лева. Дават ли ми се 30 лева? Принципно съм много гладна. Ако тръгна обаче пеша от тук до магазина, в този студ, и после да мъкна турбите наобратно, даваме ги и се надяваме да се наедем тая вечер. То в момента часът е 17,50. Здобих се с турбата. Беше доста бързо, честно казано. Мисля, че около 6,30. Имаше малък проблем с намирането на блока, но както винаги при мен има този проблем. Сега си влизаме да видим какво сме си взели. Честно казано е доста голяма турбата. Да видим какво има вътре. Ако такива видеа са ти полезни, не забравяй да цъкнеш плюса и лайкчето. Портокали, което всъщност бяха 4 портокала. 8 ябълки. Те ябълки струваха 2 лева. Не знам дали това е нормално, но браво, супер. Лаваши, снаксче, скъпите филенца. Между другото са доста, така че за 4 нещо или 5 може би са окей. 1 килограм домати, които струваха 6 лева, са всъщност 3 домата. 1 килограм краставици. Ето го и часа в момента. Стана бързо, не ми се наложи да ставам от кревата и в общи линии ми излезе с 3 лева повече. Ще ви напиша точно колко тук. Така че да, със сигурност бих пазарувала пак от Glovo.